Здравейте, хора! Днес ще правим нещо. Сега ще видим. Сигурно ще призваваме някакви работи, някакви духове, призраци. Аз съм тук на Балкан, може да ме видите. На Балкан, на поляна. И така, какво да се прави? Ще ми да правя някаква машина с неговия приятел събира. И така. И сега ще такова, хора. Ще правим някакви работи. Все пак не може нищо да не правим. Тогава за какво го правя това видео? Ето тук ще остава iPhone, само да не падне, че струва бая пари. Само не падне. Окей, сега ще призваваме Води Мери хора челендж. Аз съм Георги Начев. И така, айде да започваме. Първо ще направим един ритуал. По-скоро ще призваваме някакъв зелен призрак. Трябва да е зелен. Така че ще наберем малко трева. Ето. Да призвем някакъв зелен призрак. После ще видим дали го има. Ако усетим някакво пипане, значи го има. Трябва да му побият тръпки. Днешният призрак се казва Зелената Мери. 3. Тя е на кървавата Мери сестра, а тя е зелена. 3, 2, 1. Зелена Мери. Хора, чухте ли това? Бомба ли пада? Не знам дали ще го чули. Зелена Мери. Зелена Мери. Зелена Мери. Зелена. Зелена Мери. Зелена Мери. Зелена Мери. Зелена Мери. Сега аз ще ходя ето така. И няма да се плаша, ако усета тръпки. Това е, че се едно тя е дошла. И да не се обръщам. Зелена Мери. Зелена Мери. Зелена Мери. Хора, да ви кажа, тук ще му побих тръпки. Зелена Мери. Зелена Мери или какъвто дух да си. Ако си тук, искам да ме пипнеш по раменете. Зелена Мери. Зелена Мери. Зелена Мери. Зелена Мери. Зелена Мери. Хора, побих му тръпки. Добре, щом са ме побили тръпки, значи се обръщам. Добре, значи има такава Мери. Има такава. То със сигурност има. Добре. Хора, призвахме Зелената Мери. Защото навсякъде тук е зелено, така че със сигурност трябва да дойде. Я държа зелено, така че няма начин да не дойде, хора. Добре, ох. Ай, пак му побиха тръпки, хора. Наистина побиват малеки тръпки. Значи това от нея, хора. Това няма кой да друг. Значи тя е дошла буквално. Тя е дошла. Тя е дошла. Чуете сега къде ще става тъпят. Не тъп, този iPhone са готини. Ето така, така. Искам бързо да ми напишете в коментарите дали гледате Анди Студио, Анди Plays Games, NetGamer и Денката, и Криската. Сега продължаваме. Води Мери. Зелена Мери, да извинявайте. Зелена Мери. Зелена Мери. Застани ето тук, да те видя. Не да те видя, само застани. Ако трябва, мради малко тревата. Зелена Мери. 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 Хора.
Хора. Без майтап. Ето тази трева. Ето тази сивата трева. Буквално се мръдна. Пока даже не бяха настъпал хора. What the fuck. Това мога ли вече да го хвърля, защото малко се понахосах, вече се насрах. Буквално вече отцапах гащите, буквално. Отцапах гащите без майтап. Без майтап отцапах гащите, хора. Брат, трябва да бягаме. Бегай! Христе, приятели, брат. Не сте големи камъни, просто бегай, къде ти пука. Мисля, че се отдалечих достатъчно. Може пак изпитвам тръпки. Не, махни се, моля те. Зелена мери, махни се, моля те. Не, махни се от гърба. Стига пак усещам тръпки, хора, без майтап. Оля, не. Какво направих? Може би трябва да се махна от зеленото място и тя ще си изчезне, нали? Тя сигурно седи само на зелените помещения. Добре, че тази не ми е зелена. Имам късмет. Иначе цяла нощ ще усещам това гадно нещо. И накрая ще ида в някаква бяла стая или ще бутна зелените стени. Добре, хора. Чете малко, да не. Чете, баща ми долу работи. Добре. Сега, хора, ще видите какво ще правим. Брате, колко ще шумът става в андрома, бе, брат. Добре. Тук що видях почти най-страшно. Мислих, че имаме комар на телефона, буквално. Ай, бягай, бе. What the fuck. Добре, това не е бил комар, ама тук що роден, даже нямаше кръв. Имаше малко, да. Добре, хора, искам да ви покажа едно нещо. Чакайте да ида на сянка, защото тук само пече и не се вижда хубаво. Ето, тук ще ви го покажа. Ето тук. Виждате ли? Това червеното е кръв. Ето. Това червеното е кръв. Да. Без майтап. Защото се порадих на едно стъкло долу на машината. Буквално, ау! Бата. Докосна хуприва. Няма нищо. Да, и така. Тук е пълно с коприви, с работи, направо ужас. Добре, хора. Искате ли да играм футбол с камък? Хайде. Чакайте. Това камък па е си идея такива. Спокойно, аз поне съм ходил на турнири по футбол. Аз съм шипка старец буквално. Това колко ще жива е. Поне малко горитъм, ама знаете ли? По него лангъркам, брат. Ето, вижте. Чачи тук да седна сега. Видяхте ли, хора? Бързо напишете долу в коментарите, ако гледате Денката Анди Студио и Анди Plays Games и също Криската. Напишете бързо долу в коментарите. И се абонирайте за канала с камбанката и ставете по един лайк. Мощен лайк на това видео. И много мощен сабскрайб на това видео. И много мощна камбанка на това видео. Направо целият свят да я чуя. Даже из цялата вселена и другите вселени да чуят тази камбанка. И така, добре. Айде да започвам. Колко шумът, бе, вече ми писна, бе. Ще да вече малко по-надалеч да не се чува. Аз съм на цял километър от тях, хора, да ви кажа. Десна, без майтап. На цял километър съм. Знаете ли колко съм далече и пак се чува? Аз бях от 9 до тях и направо ми спухаха тъпанчета. Сега съм на цял километър от тях и пак се чува буквално. Ужас. Хора, видяхме и най-страшното. Видяхте ли го? Лайно. Това беше най-страшното. Буквално.
Беше малко изсъхнало, така малко изсъхнало. Добре, хора. Сега какво ще правим, хора? Искате ли да призовем някакъв друг дух? Червената Мери. Хора,